Здравейте! Сега накратко ще гледам да не ви губя много времето. Като цяло искам да ви представя магнитната клетка на David Lapointe. Това има всякакви модели в интернет, квадратни магнити, кръгли. Може да си свалите файл и да се принтира на 3D принтер. Направил съм презентация, след като се изкаже ще я пусна. Като цяло, общо взето за филмовите критици, само да уточня, че основната презентация почва от средата, защото така съм решил да я изложа. Не? Ще ви покажа първо филма, после трейлера, този път. Като цяло, сега ще покажа действието, магнитното поле, как изстрелва магнитите. Ще се погрижа и по-нататък да ви покажа и визуализация на магнитното поле, което прави тази клетка, за да придобиете още по-ясна представа. И така, като цяло, не знам дали се вижда добре. Но, ето така. Ето виждате. И това е като цяло. Сега ще ви пусна презентацията. Чао!